Мъжка пеперуда, виждал ли си? Не, Джей. Ей, разкош, разгърни се. Потенциал кадров, разгърни се. Пеперудата е в женски род. Как са на психолог? Педагог за щяло и не щяло. Ще или тя пък кричетало. Слушал ли си, брате? Не си. Идва, брате. Идва с първи слънчеви лъчи. Отсвирил си. Отсвирил ме. Отсвирил те пияна. Ела сега без настроение. Да оближиш на жена е смесна сол. Кръв не, че няма, но ще е просто и без чувство. И дори да ги има врява, няма да ти преподава, а ще скача като пеперуда в чужда. Даже с жена ще кажа за тенденцията, преференция. Претенция за 30 санта мъжка пеперуда така няма. Снощи май се дължал при отказа сефте. Отвързани. Болеше ли? Нимфоманка все да го яде. Надуй го тоя вейпарайзър, че при баба пак на Райбер. На кафе казали бъбрива. Без кафе хвани се просеща сълзи.